кача ти това не е готово още. Ама аз дори не съм груба. Дори го правя бавно. Добре, бъди груба и го прави бързо. За малко. Искам да ви. Не, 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 не! Не мога да живея така. Чакай, как така няма да имам никакви ногти като сваля тея? О, ще ми себе мамата, гледай. Вече са в чата, вече са готови да гледат как ще ми себе мамата. Знаете ли колко точно съм преебан? Ето толкова. Ще ми себе майката чат. Много ме е страх чат. Споко. Как споко бе? Ай, монстър! Ти никога не си си правил маникюр. Контент, точно така. Мацката топ, точно така. Коя е жената? Как да те представя? Редно е да те представим. Коя си ти и за какво се бориш? Ако ви кажа, трябва да ви убия. Тя е много нервна в момента. Никога не са я давали по телевизора до сега. Е, гледай, Биг Смаш си. Значи, Биг Смаш е много по-добре от Хард Пас. Така че всичко е наред. Коя е тази кака? Това е каката. Роза, моя много добра приятелка. Тя днес ще ми направи маникюра. Както виждате, тя е топ мацка и безпощадно се грижи за моите ногти от днеска. Роза, ти си ходила в бият с мен. Да, така е. Как би описал експириенса на това да отидеш в бият с Преслав? Няма да го забравя. Ама опиши го, разкажи го за простолюдието. Какво се случва? Защото всички си мислят, че моите ходения в бият са някакви легендарни. То наистина си беше така. Още откакто паркирахме колата и крещяха началник и всички искаха да включително и охраната. Не бе, охраната са ми приятелчета, не дей така, изкарвахме тук като Захари Бахаров от Левче. Да, но аз не знаех, че са ти приятели. Така ли? Аз не ходя на места, на където охраната не са ми приятели. Това е много важно. Разбираш, от жени винаги си обграден от стоп. Това е, защото има кеш, братко, защото има кеш. Не, не се хилиш в този момент. Погледиш ми и казваш, каква ме нарече? Каква ме нарече? Трябва тук малко да влезеш в роля. Значи, сега нещо много важно, което трябва да ти покажа на този стрим, първото нещо е. И отиваме на правилата. Е, това правило е много важно. Правило номер 4. Вие не сте зрители, вие сте къкове. Да го душите. Мисля, това е основно правило на стрима. Това е основен принцип на нашия стрим. Хората, които гледат стрима, са лишени от всякакви подобия на човешки права. Те са просто къкове. Те са тук, за да консумират медия, която аз създавам за тях. Следователно, не заслужават състрадание, не заслужават подкрепа и обич. Нали така, чат? Трябва ни къки мод. Важен въпрос, дамата вагаджийка ли е? Не е вагаджийка, кара мини. Нали така? Да. Мини караш. Ето виж, всички са гадни къкове. И си знаят, че са гадни къкове. Това пари ли вече? Не, разбира се, той после няма да пари. Как така няма да пари? Нали е печко? Служи си ръката. Страх ме? Пари! Глупости! Пари! Не, просто те е страх и си въобразяваш. Няма ми махне татуировката, нали? Ма не бе, не знам, питам. Не. Защото знам, че за болекарите таковат пломби с такова. Не бе, спокойно. Ми себе мамата нещо. Ти оживееш. Ти за това стана толкова рано, нали? Какво? Ти за това стана толкова рано, нали? Беше притеснен какво ще ти се случи. Днеска ли? Да. Ама то заяви, че станах рано. Излезе ми бирила във време, в което по принцип спя и успях да си направя бирила. Съм много доволен, защото иначе ще я да съм 3 часа. Гледайте, веднага набара малката гега. Веднага видя малката гега. Тя ще седи тук да ме закриля. Ай, нали трябва да натискам копчето? Моля? Значи искам малката гега да ме закриля. Чакай, ще сложим и малкото Субаро. Малката гега и малкото Субаро ще ме закриля. Добре, моля от тук да ме закрилят. Чакай да се видя. Да, така. Ще се гонат. А ти къде ще си сложиш ръката? Аз ли? Да. Добре, може ли ето, примерно от тука да ме закрилят? Ама да, така не е хубав ъгъл, чай така ще ги изкараме. Дали знаеш, класата е Г, БЛАМГ. А знаеш ли кой го пее? Класата е Г, БЛАМГ. Аз. Вземи му душичката на тази печка. Абе, как така ще ме кълнете, бе? Ето как така ще ме кълнете? Чат, вие сте къкове. Гадни къкове. А, ето виж, има Иванов 06, тежък пас. Не те харесват 16 годишните. Много тело. Много смаш. Виж, харесвате. Това е рядко срещано. Не се майтапа, чувствай се привилегирована. Мога да са прости и цинични, аз съм ги научил. Моя отговорността. Така, Роза, какво ще ми направиш? Ногти във формата на... Да, познахте. Дори черен цвят. Във формата на с цвят на
Елементарно. Това момиче мяза на хубаво и образовано, възпитано момиче, какво прави до теб? Да, точно така е, защото и аз съм хубав, образован и възпитан. Нали така? Така е. Да, но не пред вас. Кога почвате началник? Сега. А, чакай. Така, да, трябва ми малко твоята помощ. Купила е специално пила. Купила е специално пила. Отказва да й дам кеш. Разбирате ли, и е купила специално пила, и е купила някакви ножове, дето и забраних изрично да ги виждам. Ето това нещо. Виждате ли го това нещо? Не ни трябва. И сам боксваме пила, правим АСМР. Моля да изчупа. Не, моля те, ще ни е нужна. Ще ни е нужна. Половината от нея няма ли да стигне? Ето чат тук да видите. По-добре, да е по-голямо. Ааа, колко е гадна напипане. Ааа. Изпитвам ужас. Едно усещане е гадна, повярвай ми. Ама това за какво е? Не искам да ми абразираш ноктите. Аз ще го махна след два дена. Е, да, сега нали се разбрахме? Да правя с теб каквото поискам. Добре, имаш почти пълен карт-бланш. Малка G-класа, малко Subaru, пазете ме, моля ви. Така ще ги сложа даже ето тук да са по-контрастни, да се виждат по-добре. Малко неща на този свят ме е страх, но това определено е едно от тях. Оф, значи, удобен ли е моментът да споделя, че всъщност нещото, от което изпитвам най-ново такова ужас, нещото, което ми е най-неприятно, винаги е било майка ми като си пили ноктите. Само звука. Това нормално ли е? Ох, все пак. Много се оплакваш, пречиш ми на работния процес. Не да веднага тука. Не да веднага тука. На секундата. На секундата. Да, не да ще дойда да се доводи на твоето страдание. Тука. О, ес! Какъв работен процес? Аз плащам ли ти? Не! Не, така. Ако не ти плащам, това прави ли те? Дай се да забелия! Така, чат, сега ще ви издам една тайна. Неда е шибан бот. И Неда бота в момента използва бот, за да генерира скриптове за клипове, които друг бот войсовърва и трети бот илюстрира. Тоест тук имаме 4 бота, които произвеждат контент, който друг бот алгоритъм фидва на вас да гледате. Явай, как точно паляш снимките от Midjourney? Отварям ги в браузера и ги драгвам в папката. Сметнах по-малко кликове, защото един клик за да се отвори, един клик за да маркирам браузера и по един клик на изображение. Тоест средно по, ако правя 12 както правя обикновено, 1.06 клика на изображение. А ти тъкаш десен, сейф и още един път сейф, което е 3 клика на изображение. Така че аз пак съм по-ефикасен. Значи, 12 изображения са ми 14 клика, на тебе 12 изображения са ти 36 клика, 22 клика напред съм. Не мога смятам, 24 клика напред съм. Не, 22 клика, 14, точно така, мога смятам. Там е вратата. Немаш ли работа да вършиш? Не, аз съм тук да правя компания на Роза. Не, тук си да гледаш сеир. Да, точно така. Неприятно. Човек, вие се бате с мене, чат. Защо ви трябваше да събвате? Две седмици не могахте да го направите, тоя гаден гол. Хайде, преславе, Бог да че на помощ. Ама аз съм Бог, как да съм си на помощ? Аааа, това колко е гадно, ти се баш с мене. Ще го преживееш. Даже съм нежна, чакай, не те натискам. Добре, това е предостатъчно. Това е предостатъчно, трябва да остана два дена, не ми е бавайте майката. Вие ми е бавате майката. Жалявам, значи, забравила се. Метър, чат, метър. Значи, боядисва ли са ми брадата на стрим? Какъв цвят? Не, опитахме се да изперхидролим, обаче е толкова дебела, че не се изсветли. Глупости, не си оцелил, аз съм много добра. Не, изгоря ми. Опа! Чат, 3000 съма! Изгоря ми кожата на лицето. Айде 2000 съба и да го изрусим. Но аз съм рус. Къде повече? С радост ще го направя по-рус. Може да се опитаме да го... Ти ще ми държиш боята. Естествено. Може да се опитаме да го направим бял. Търся си нови приятелки. Трябва да си търсиш нови служителки. Почвам. Ама ние вече приключихме. Напротив. Защо си мислиш, че това е гадно? Хопеле. Е, отпусни си ръката, много си стегнат, не така мога ли, да си така ли, пръстите. Така ли ще ми го кажеш? Рой пак. Чат, как трябва да ми го кажа? Не, да дай тон за песен. Моля, дойди отпусни. Не!
Не! Отпусни се! Отпусни се малко! О, това е много гадно. Ама ще го преживе. Колко е гадно. Бих станал служителка, ме имам патка. Бих станал служителка, ама си мръсен ваганджия. О, това е много гадно. Имаш още 10 пръста. Не, 8. Моля ли си отхапем некои? Почти го предпочитам. Абе, на следващия кол ще се опитаме да правим бял. И докато свършим, ще бъдеш клешив. Не, да пак настъпа компилациите без да е стример. Организма ми е унищожен. А, пари! Ей, ми нормално, сега потърпи малко. Ма защо така? Не ти пари толкова. Ама какво е това? Казах ти. Обезмъслителя ли? Да. Колкото повече рани имаш, толкова пари. Така ли? Да. А, пари! Аааа! What the fuck? What the fuck? Бялата гега е важна. Да, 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 тя ме пази, виж. Тя... Синято Суваро, синия бъгай и белата гега са ми и това. Знаеш ли тази гекласа, какво е всъщност? Тя ми разказва. Плашка. Да. Не! Еми, нали казваш кръжба? Кръжба, колко може. Значи това е 8 гигабайтова флашка за 80 лева. Не си струва. Чат 3K съба и не да нула номер на стрим. Продаде се! Продаде се! Виж, ей така. Как, ма? Ей така. Абе, да, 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 да. Еми да, хайде. Това е правено за някакви женски ръчички. А как пари? Това като царевица на плажа, топла пара не се бара. Айде кочане на Ази, зърната на Памела Андерсън, царевици, ци, ци. Чат, знаете ли какво е общото между жените и котките? На тъмно и двете не ги виждаш достатъчно добре и може да сбъркаш. На тъмно всички котки са сиви и всички жени красиви. Точно така, но това го знаеш от мен, аз съм ви го казал. Какво слагаш се? Толкова го е страх, че си е стегнал ръката и аз се мъча да удържа пръста, за да мога да го слагаш в аз. Аз по принцип съм смелчага, ама в момента не, но... Пресли, колко ти платиха за този змийски проект? Тапаци, вие ми платихте! Вие го направихте! Не те! А как пари? Това ти казва. Ау! Абе... Изложи го бе да се посере! Късно ли е да се откажа? Да. Не. Окей, отказвам се. Май, вие не сте добре. Как щипи? Щипичът! Ама стига целият трепериш. Еми да, не се чувствам комфортно, не знам как да ти обясня. Аз не знам жените как това го възприемат като някакъв приятен експириенс, такова излизат с приятелки на маникюр в мола, трошат пишки 100% всеки път, че това не е приятен експириенс, обещавам ви. Те разчитат, че ние не знаем. Ама не, аз не съм махнала лепкавия слой. Какво е това? Формички. Що ми го слагаш под ногтите? А! Защото? А! Не ти бяха толкова къси ногтите, нямаше да те боле. Ай, бавах се до сън, actually. Нищо ти няма. Ти не си на мое място, ти не знаеш. Нищо ти няма. Ти не знаеш. Нищо ти няма. Как ми няма? Нищо ти няма. Ай. Дай да стига си мрънкал като бремена жена. Да, именно. Вярно, много мрънкаш. О, вие не сте ме виждали като ми разделят веждата на две вежди. Опа! Нямаш пинсета, нали? Имам! Аз имам пинсета! Абе, бете се, ма! Вижте чат! Яс, Куин! Слей! Гърл бос! О, сега ще мога да правя гърл бос! Леле, мале, баси мъчението, човек! Аз ви гарантирам, вие никога, 90% от чата никога не е виждал как се прави маникюр. Не го подстрекавайте, нищо му няма! Лигави се! Мъчение, да, ужас се чат. Прави за маска. Зидаро мазач. Как ме фугираш? 120 лева за маникюр. Какво? Абе, това е бахти бизнеса да причиняваш демидж на хората и да им взимаш пари. Пресли Hot Tub Stream. Не, това не го искате. Това не го искате, чат. Копелет Hot Tub Stream. И ще си купа ASMR уши и микрофоните. И ще има такова. Ще ви ям ушите, чат. Роза, може ли да разкажеш на хората какво знаеш за мен преди да се запознаем? Какво знаех или какво си мислех? Какво си мислеше за мене, да. Сериозно? Естествено! Това е контент!
Сега се опитваш да отложиш мъчението, или? Не, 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 не. Газлайтвам ги. Добре, преди да се запозная с Преслав, мислех най-ужасните неща за него на света. Мислех, че е супер глупав. Мислех, че си глупав и елементарен. Въобще не разбирах с какво се занимаваше. Ми изглеждаше безцелно губене на време. Да играя компютърни игри. Еми, аз да, не знаех. Е. Не, аз да, дори не знаех с какво точно се занимаваш. Мислех се, че си ютубър. Аз кайн да съм? Да, но не знаех, че играеш компютърни игри и така нататък. И още други неща, че се... Обаче, станах много приятно изненаден. Не бе, не го казвай това бе. Никога хубава дума за мене на моят стрим. Еми, аз може да кажа нещо по-лошо. А, тя лъже, затова така. Затова така. Когато си с ногтите, как си бършиш газа. Това е основното нещо, което искам да разбера, чат, няма да ви лъжа. Абсолютно елементарно е. Ако по принцип не гледаш да си бръкнеш газа, няма да си бръкнеш. Виж сега, ти нямаш простата, не знаеш какво е. А какво общо има? А, ето, не знае какво е, чат. Не се женете, не се мамете, останете си моми. Ах, боли, боли, боли. Знаете ли на кой е това? Дига бе, на един Атанас. Кой е Атанас, чат? Кой е Атанас? Бързо, гледайте са, гледайте са. Роксана, а може и на Роксана да има версия. Ама аз знам само на нас коментите. Падне ли вечерта? Нас коментите избухва с една песня на 7 години, но винаги е хит. Аааа! Тя ми прави айкидо, чат. Чакай, ще видиш след малко, като започна с пилата. Фу! Да, трябва да се изпили отгоре, за да стане адекватна форма. Йо, това не го пише никъде пред брачния договор. Важният въпрос е само да колко има на матурата по български. Аааа, с тия грешки по заглавията от видеята, само да има много пари. Не му трябва оценка само по литература. Само да е много предател. Look, you've been failing every class. I'll give you one more chance. 2+2. Teacher, the answer you were looking for is 4. That is correct. Чакай, как така няма да имам никакви ногти като сваля тея? Някой трябваше да ти го каже, те реших да съм аз. Верно ли е това? Да, абсолютно. От въпросите. Не! Не е готово! Йо! Не е готово! Искаш да ми кажеш, че всичките ви ногти всъщност не са ногти? Не бе, правя се, бавам се. Още ацетон. Вижте, имам ногти. Хайде сега е моментът да започнеш да пееш. Как боли? А, не, аз знам. Назис? Аз не съм чогър. Моля! Слав не е чогър, но той не пуска чогър. Аз дори... Всеки, който те е виждал в бият. още малко ще кажете, че играе гюбеци. Никога. Аз сядам на сепарето, седа така. Пия водка цяла вечер и си тръгвам. Като министър. Да, разбирам колите защо изпитват неистово желание да надерят гаджето си. Те просто искат да убият някого. Ай, това е само едната ръка, чат, и това не е готово още. Така ще мога ме кътнат по-добре за мимова. Те така или че ще го направят по-добре да не са. Кофти резолюция. Ама аз дори не съм груба. Дори го правя бавно. Добре, бъди груба и го прави бързо. За малко. Искам да видя. Не! Розата ми каза час и половина, тук съм час и 10 минути и дори едната ръка не е готова. Ти си сам виновен! Да бе, добре, може би. Необикновено изграждане се прави за час. Ти мрънкаш прекалено много. Така има така. Това е толкова удобно. Чат, вие дори не го чувате, защото... Noise gate. Ааа, го реже. Това болеше много, Роза. Ти ми отряза пръста с този стрион. Чат, възможно ли да ми хареса да имам маникюр? Аз съм вече като бити влогър, копале, това инсейн, гледай колко остава. Мале, това буде. Мога си вземем кръв, мога хова да дъра. Бе отрицателна малко. Бе бръкна с това в ухото. А, това е толкова инсейн, копале. Тя ще си оставя маникюра само за да си бръка в Да. Винаги се усъчува. Ония хора защо си остават ногти на котретата. За ушагите е чат.
Здравей, Пресли, може ли да кажеш как се казва сайтът, където описа извиненията за Добрич? А, чат GPT. Да, направих публично извинение към Добрич. О, ти не знаеш историята? Значи, ебавам се нещо и разправям как трябва да дадем Добрич на Румъния, защото там вече така или иначе вече няма хора. При което някакъв кътват тези 6 секунди, в които аз казвам това за Добрич и ме качват във Facebook групата в Добрич и... Имаше 290 коментара на някакви хора, които ме хранат, ама брутално, разбираш ли? И аз реших, че трябва да накарам... Трябва да накарам бота да напише официално извинение към Добрич. И бота ми написа извинение към Добрич и се извини от мое име за това, че съм казал, че трябва да го дадем на Румъния. Плевен, за какво се извини? А, че съм казал, че Плевен град прочут, град на кои и на студ. Точно. Жена ти ти чупи пръстите, ти дъщеря ти. Ужас. И лайфата отзад продължава, защото са лайфата. Е, не фокусира, защото съм го сложил да фокусира върху нас, защото ако го става да фокусира, само е ретард. Сега ще викна Жоро Игнатов на Роза, че ми направи ногтите криви. Виж какви саунд ефекти правя, ако не друго. Какво значи думата кък? Питай баща ти. Колко време ще мине, докато бъдеш напълно готов? С това темпо минимум 4 часа. Знаеш ли колко много пари трябва да платиш за маникюриска, ако я отнемаш 4 часа от деня? Абе, се шия, бе. 2,57. Всичко ли мога да искам? Пробвай, какво искаш? Давай, кажи. Карам с обарито. Говорили сме го вече, някак да стане. Но ти си BMW-ист, как ще дам с обарото на BMW-ист? Жоро Игнатов ще е, вярно ли е, че сте казали, че може да поиска всичко, но когато е поискал Субарото, не сте го дали? И аз съм да, и той ще напълно разбирам. Брутален сексист. Роуз има мръснишки фейс. Как ще коментираш? Така е. Така е. Та, жените го наричат изпилване на ногтите. Но де факто е шлайфане. Това е един общ работник с големата шкурка. В момента подготвя дървената каса за влажна боя. Дай да пусна печка кама. О, мама. На печката ми харесва повече, отколкото ме пилят. Няма да ви лъжа. Пари, ама ще мълча. Не мога да живея така. О, сега мога да им пра. Няма да се доближиш до Субарото. Не, не. Какво направи? Ръгнаме с пилата отдолу нагоре, не? Поне не се щупи. Можеш ли да ми напишеш на ногтите отгоре на 337? Верно! Добре, бе, аз като мрънкам съм жена, ти като мрънкаш си готин. Да, защото ти винаги си жена, аз винаги съм готин. Разбираш ли? Това е разликата. Слушаш ли метал? Слушам Антонио Сторар. Това е мелодик дет метал група от Италия. Не да ако седне в Рози и се чукнат и направят OnlyFans, бих платил. Имате бизнес. Е, колкото кажеш, мисля, че $120 на месец. Няма и никой да ви ликне. Отколкото по-скъп по OnlyFans, толкова по-малко е вероятно някой да ви ликне. Плюс това ще ви кажа как да си криптирате видеята. По такъв начин, че ако някой ликне да знаете кой е и да си включите в Terms of Service Agreement, че ако го ликне носи наказателна отговорност. Процент? Не е за процент. Как се казваше? Freedman Act. Идеята е, че в OnlyFans можеш да пращаш контент в лични съобщения. Тоест ти можеш да пуснеш тизър и за да получиш цялото видео, трябва да го пратиш на някого. Ти знаеш на кого го пращаш. И му слагаш определени лотърмаркове, които са уникални за всяко едно изпращане. Тоест, всяко видео, което пращаш, има различен лотърмарк. Тоест, ако някое видео бъде ликнато, ти ще видиш какъв му е лотърмарка. Лотърмарка постоянно се намира на различно място и поп-поп внезапно, за да не мога да бъде цензуриран. Плюс това патърна, по който лотърмарка се движи, също е уникален и така дори да го замажа кадър по кадър, да речем на Premiere Pro и го цензурира, само по патърна можеш да познаеш кое е видеото. И тогава този човек, който ти е ликнал видеото, носи и може да търпи наказателна отговорност за това, че ти е ликнал видеото. Защото се е споразумял с теб, получавайки видеото, че няма да го ликва и ако го ликне, носи наказателна отговорност. Така че има схема как да не ти ликват OnlyFans-а. Три жени в кадър, бизони. Бизони, не завижди, хони. Що не я вземеш тази интелигентна дама за твоя жена? Аз жена, ако обичаш. Пак. Само шугър, това е в компилациите вече. Това е в компилациите вече. Край! Превах се! Влязах в роля твърда рога! Не да ви е като малко незаконно момиченце. Пресли, защо педалщини, бе? Турбо, ти не разбираш. Хората хомофобия всъщност е дълбоко потиква на хомосексуалност. Така че, недей
Приеми себе си. Премини дъгата. Еби си майката. Как ще си бършиш газа? Да, това искам да разбера! Не успееш! Ти сама се надра. Да, ти е поръдна. О, ядеш тука. Ядеш тука. О! О! Рубих си дупка. О! Ама ти можеш да направиш ножове с това. Маникюристките са килъри. Като котка съм. Мяу. Ще ти стане добре. Мрао. То си правиш маникюр. Прави си маникюр, защото имахме subscriber goal. Че си правят дълги черни ногти, ако стигнем 1250 subscribera. И стигнахме 1250 subscribera, смашнахме 1250 subscribera и сега изпълнявам своите част от сделката. Току-що се сетих, че така и не направих IRL GeoGuessr-а. Връзват ми очите, слагат ме багажника на някаква кола, карат на някакво рандъм място, дават ми карта на България и трябва да GeoGuessr-а къде. Да, ние може ли го направим? Да, това звучи по друг начин, отколкото ти мислиш. Дослагат ме в багажника на някаква кола, нали? Аз ще те закарам с това. Каква трябва да е тази кола, за да те съберем? Тир? 2,5 теди. То не е някакъв тир? Не бе, Туарега на Яни, бе! Туарега 4Motion ли е? Естествено. Едва ли ще се качи във вак? Аз съм се возил с това вак, къде ли не? Ходил съм в Румъния. Какъв е инста на Роза? Искаш ли да си дадеш инстаграма на Simple? Не искаш. Не искаш. Аз не мога да повярвам, ти си първият човек, който кана на стрима и не те хейтат. Момичето за теб има ли 12? Надявам се. Експлоатация на детски труд, аз заминавам. Отивам в Патра. Там е беззаконие и без това. Ногтите не са ли малко дълги? Е, коя част от Donation Goal-а правя си дълги черни ногти, не разбра. Оф! Никой гадже няма да ме съди заради това, че имам половин милиметър разлика в ногтите, жени. Ако смятате, че някога съм гледал дали са ви еднакви ногтите, не съм. Да, но ти си забелязал жените с щупени ногти, по улицата. Не, най-вече забелязвам жените с хубави ногти. Ако си направиш и цици, ще те целя с пари. Еми да пускам съб гола и така. Айде! Значи, виж са, цаката е... Това между другото е истинска цака чат. Слушайте ме много внимателно, това е житейска мъдрост. Отивате в Нотино и купувате еднакви парфюми на жена си, на гаджето и на другото гадже. Защото така никой от тях няма да се усъмни, че миришете на друга жена, като отидете при нея. Искате ли да ви разкажа шокова ситуация в живота ми? Наистина шокова ситуация, проблемна ситуация. На заболекар съм. 2018 година. И трябва да ми умъртвяват зъб и трябва да ми изчистят каналите. И заболекаря установява, че каналите ми са по-дълбоки от най-дългите игли. Ей тогава си еба майката. Буквално умота две игли една в друга и се моляше долната да не остане в зъба. Да, това е абсолютно медицински прецедент. И направи ми рентгенова снимка. Колко се радва. Рентгенова снимка цяла и установи, че всичките ми канали са така. И долния ми мъдрец, десния, расте напред и корените ми са в нерва. И ако някога ми се наложи да вада тоя мъдрец, най-вероятно нерва ще изгуби чувствителност за между 3 месеца и 3 години. Няма да усещам нищо в дясната половина от лицето си. А двата ми горни мъдреца влизат в носа ми. Бало се е майката, да. Литерали 2000 вюера гледат как му се изграждат ногти. Да, не завиждай. Андрейката пита, благодаря ти за отговора, началник. Вярно ли е, че повечето джипове Volvo са дизели? Да, вярно. Каква е разликата между Евро 5 и Евро 1, 2, 3 бензин? Евро 5 дизел. Не е ли по-вредно в този случай бензина? Може ли по-компетентно мнение от артикулиран човек като теб, шефе? Да. Вижте, аз винаги съм казвал, бензиновите изпарения са основно азотни. Азотен оксид. NO и CO2. C2O. Точно така, C2O. И те са вредни за атмосферата. Изгорелите газове от бензиновите коли са по-вредни за атмосферата от изгорелите газове на дизеловите коли. Но изгорелите газове на дизеловите коли съдържат сажди, финни прахови частици. И тези финни прахови частици попадат в респираторните системи на хората и са изключително канцерогенни. Отговорни са за много голяма част от онкозаболяванията на белия дроб. Пресли, как се справяш да качваш в 5 канали сам? Или си неомонтажист? Не съм качвал YouTube видео от години. Не съм едитвал YouTube видео от години. Пресли, милионер ли си? Милиардер, копана.
в боливийската валута или в стари ваймарски марки. А, побиха ме тръпки по целия гръб от това. Пресли, започна ли да се чувстваш по-красив? Не, чувствам се употребен. А, никога не съм смятал, че ще седя 4 часа да ми правят маникюр. Нито едни 4 часа в живота ми не са били специфично отделени за това. What? Чакай! Ските чак! Имам ногти! И дори не чаках да пораснат! Слушаш ли? Да, да. Чат, слушате ли? А, верно, че аз там е. Стига. Здравей, Недо. Може ли да кажеш на Преслав да спре да посещава майка ми късно вечер, защото ми писна да се събуждам в 3 сутринта и да слушам как крещи дайте на дебелия. Така че, ако може, кажи на шефа ти не може. Да ти вдигне заплатата или да започне да я изплаща. Не може. И да спре да лющи толкова добре и активно майка ми. Не може. Опитах, съжалявам. 4 часа гледам как те лакират. 4 часа ме лакират. Роза, 4 часа лакира. Да. 2 hours later. Чат. Невероятно, но факт. Не мога да го възприема, гледам го, не мога да го възприема. Уродско е. И предполагам, че някакъв период от време ще се чувствам инвалид. Утре ще стримим с тези ногти, за да бъде още повече контент. След това ще ги махна и ще направя подробен анализ в видео есе за това какви са плюсовете и минусите да имаш ногти. Като предполагам, че не е изключено да си запазя котренцата. О, не. Влачат се по мал спада. О, блъскат неща. Значи чат, отивате и казвате на Евелин, че имам по-хубав маникюр от нея. О, не. Не мога да пиша. Не. Не. О, не. Не, това е дизастър. Не, това е дизастър. Пробай само с един пръст, аз ти казвам. Не, това е дизастър. Не. О, рип. Айде чат! Лека века и ме завари на изключително ноти. Благодаря, Роза, за това, че отдели от времето си от натоварения график да дойдеш тук, за да ми направиш тези прекрасни нокти. Ще ти се отплатя щедро и прещедро. Не, да благодаря за това, че седя през цялото време права и гледа се Ир и ни споделяше клюките от инстаграма си. И ти изпили почти един. И ми изпили почти един нокът. В смисъл, да се образоваш допълнително какво правят жените, когато са на клюки. Точно така. Клюки. Точно така. Чао, чао.